си свърши. Ама пази, моля те всичко. Добре. След 5 минути си връщи, мерси много. Окей, мерси. О, Тео, поста! Как сме? Добре. На плаж си тръгнал? Не, аз за всяка някой ми помоля да отиде до туалетната. Там зад храст? Новата туалетна, дето я се поставиха скоро. Да. Ти към къде? И... Къмо ми представи? Ама нещо го няма. Остава с това лист. Нали знаеш, с нея, къде е с толкова недоредни. Ото сега. Не знам. Абе, не го ли тъй? Защото не е мой. Ми не знам, помолихме да го пази, аз го пазя. Но тук мириш на цигари. Абе, да не вътре контрабандни цигари. Не знам. Да. Какво прави? Да нещо цигари тук. Аз съм Мариански. Не ли тръгна? Не, пазя всяка много момчето, моля, отида до туалетната, тази новата отзад. Както сложите. Ето туалетната, не е била. Контрабандни цигари, контрабандни. Да. Бомба. Са патрулката... Еге! Къде бе? Чак лична карта ми иска. Кога бе? Ето Какво сто, да бе. така, бе? Ама нищо, пазя всяка, чакам автобуса. Да не гръмнеш. Ние ще го помня Абе, Кой знае какво? стигате му. Трудно спокойно. Толкова нарисал някакво. Толкова са само контрабандни цигари, 5-6 години. Какво толкова? Бира, бе! Какво? Абе, не знам бе. Приятел си ми те заключат за нищо. Моля да пазя, ще Викаш пазя. поне да е за нещо, а? Чай, че ми да го почвам да неса. Иначе ми идва сега. Чао. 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 Внимавай с патрулките! Хайде, Ти кой чака? Кой номер чакаш? 11, отивам от университета. Я се обърни. Това не е ли твой арест? Автобуса е... Его и моя. Айде, брат. Успех, дано не гръмнеш. Айде. Благодаря ти. Соли, има... Да, аз ще походя пеш, ще изпусна в автобуса. Сори. Само да се питам... Малко така неудобно, впрочем, какво ще всяка? Ти помисли фитнес.